Нищо няма да гърми, обещавам. Нищо няма да гърми. Внимавай, ще гръмне, внимавай. Ще гръмне, внимавай. Нищо няма да гърми. Нищо няма да гърми, ти казвам. Отвори, бе. Проверката пише форма на доверие. Доверяй, но проверяй. Да изпеем рожден ден. Като шоколадова торта на нищо. Рожден ден за теб. Сърце, на което пише честит юбилей, скъпа Светла. И вътре сега си имаш едно специално чукче, което може да вземеш и да размажеш сърцето и вътре има друга изненада. И затова казвам, че ти ще гърмиш. Никой друг няма да гърми. Няма нищо да гърми, обещавам. Сега какво трябва да направим? Чакай да направя... Да чупиш сърцето.